Айде, разглеждай си ги сега. Чакай. Ще седна на майката на местото. Аре, сега си ги въди, да видим дали сме улучили подаръка. Или не ставаме за нищо. Това не е интересно. Продължавай. Сега дали ще може да извада? Да. Давай още. Изненадата не е до тук. Това е руш. С някакъв цвят. Обичи ли се? Не знам, Катя да ти каже. Ще го отворим и ще видим. Ау! Да имате поле за действие с Йоана. Хубаво ли? Да. Рови още. Тя е малка чантата му и побира повече. Само да се плачеш. Има ли още? Не знам, май има още малко. Това е за ногтите. Силана, нали показвате разни неща? А този е за очи и за уста. И за уста става. Пише там. Виж една дискретна картичка от кого ти е. Виж, има същата принцеската на салфетките. Имаш предател вкъщи, видя ли? Да. Видя ли? Супер! Радвам се, че успяхме да те зарадваме и